Здравейте, днес ще минем на третата част с Adobe Photoshop. Основни функции и техники. Ето това е основната функция, която направихме. Сега мога да използвам същата снимка. Какво мога да направя? Ето този слой ще мине под група. Значи задържам левия Shift и маркирам всички слоеве тук, включително и тези текстовите. Отивам на меню Layers. Ето, ако натиснем Smart Object, ето вижте какво става Convert to Smart Object. Но това може да го направите и ето виж какво става. Вижте какво става. Всички обекти са Smart Object. Вместо да ги групирам, ги превърнах в Smart Object. След това натискам Edit Undo Convert. И после, тук където пише моят пейзаж, този ще бъде деселектиран. Ето така. Само да видя дали може. Да, стана. Така. След това отивам на Layer. На английски така се произнася, но иначе мога да кажа Layer. Ама то не е правилно. Добре, това са подробности. Нека тези, които учат филология, те да кажат кое как и така нататък. Ctrl плюс G. G, по-точно, извинете. Така, след това, ето как можем да направим клипинг маска на това изображение. Клипинг маската представлява следното. Значи, ако натисна ето този текст, да кажем, че искам да го удебеля. Ето този същия текст. Маркираме текста. Правиме го да бъде bold. Ето го, bold. Готово. След това маркирам това. Ето тук има една картинка. Аз му казвам картинка. Някой казват иконка. И трябва да натисна, ако натисна Layer Mask, например, ето тук. Избирам ето тук да направя Ctrl и мишка да избира селекция. Тоест избирам ето така. След това штракам тук на Background, дублирам този слой, скривам долния слой, оставам с горния. След това натискам този бутон Добави слоева маска. Ето това е маската на слоя. След това махам тук, но ето вижте, ето така се прави текст. Това е единия вариант да направим от снимката текст. Значи мога да запазя този файл, ето Save. Така, ето така става като работен файл. Откривам си този, този го скривам. Така, следното, което мога да направя. Така, е да дублирам слоя Image, Duplicate. Готово. Ето, дублирах слоя. Махам ето тези неща, които не ми трябват. Аз ги изтривам тук, натискам тази кофа за буклук. Yes. След това изтривам тази групичка и нея. Така, изтривам Group and Contents. Готово. Ето, така става. Следното е този текст, моя пейзаж остава, скривам тези слънчогледи. Натискам тук, където е слоя текста, моят пейзаж, маркирам го двукратно или там неколкократно. Натискам. След това мога да избера друг шрифт, ето Bradley Hand, няма го. Камбрия, ето този. Но по принцип аз искам да използвам ето някакъв подобен, който да искам да използвам Myriad Pro. Ето го този. Той е малко по-хубав от Arial. И какво правя? Натискам ето тук клавиша Alt
и натискам да видя дали има Clipping Mask. Другия начин е да направя този слой Layer 0. След това отивам на моя пейзаж. После ще тракам Shift-а. Тук още един път штракам без Shift, е така. Исках да направя така, че този ще го изтрия. Няма да ми трябва, ето натискам двата. И натискам, ето тук, нали имаше такава опция, как да направя ето това. Ако натисна тук Convert to Paragraph Text, ето вижте какво става. Става като тоест текстов контейнер става. Ето това става текстов контейнер. След това натискам ето тук. После пак се връщам тук. Convert to Point Text. Така както аз го бях направил. След това трябва да натисна да видя дали може да стане Clipping Mask. Значи ако задържа клавиша Alt и натискам ето тук, той не работи, ето така работи. И тук нямам нищо, ето като натисна, който и да е клавиш, Photo Filter. Use previous layer to create Clipping Mask. Ето така става. И натискам към него Clipping Mask, това е Photo Filter цвят. И ето така става. А тук шрифта, той си остава такъв. След това искам да направя този слой. Да видим дали има Clipping Mask тук. Create Clipping Mask. Значи ето ще тракам тук този слой. Но има други свойства тук. Ако сложим тази снимка тук, ето аз направих Clipping Mask, защото самият текст отиде в снимката. Ето. Премествам тук този слой долу. Ето, вижте. И като преместя горе, където е Clipping Mask-ата, готово. След това правя нов слой. Някъде трябва да го сложим този слой. Да кажем нов слой. Идвам ето тук и го правя какъвто и поискам, ето такъв го правя с кофичката го. Ето това е снимка, която се прави в текст. И примерно така, примерно моят пейзаж. Ако дублирам ето този слой, моят пейзаж, дублирам го например. Ето го. Развалих Clipping Mask-ата. След което и фотофилтъра и той се разваля. Значи моят пейзаж, просто штракам върху него, той не се вижда. Ако го дадем горе, вече ще се вижда. Тогава правим ето така. А как можем да направим в буква да има още букви? Натискам Ctrl Plus. Ето тук примерно Ctrl Plus. И натискам ето тук нещо друго, примерно. Тоест ето така. Штракам ето тук, правя нов текстови контейнер, но не работи. Идвам ето тук. Правя ето това. Така, ако натисна ето така, ама то отива така. И айде, дай тук нещо, че ще... Добре, ще скрия тези слоеве. Хубаво, скривам тези слоеве. Ето. Оправихме работа. И пишем примерно някакви числа.
или пак моят пейзаж. Пейзаж. Е така, малки букви. Така, моят пейзаж. Той израз ми харесва. Маркирам текста и копираме това и го добавим към новите цветове. Показваме тези. Сега, какво мога да направя? Штракаме ето тук. Този слой искам да се качи горе. Ето. Какво искам да направя? Натискам без да искам това. Добре. Контрол минус. Намалям. И искам да направя нещо. Да намаля този текст. Shift и Alt. Намалям с еднакви пропорции текста. И както правят при кинетичната типография, ето този текст ще го сложим ето така. Ако искам, просто връщам. Ctrl Z, връщам и задържам Shift и този Ctrl, не Shift. Става 90 градуса. Местя го тук. Ето малко игра с шрифта. Това е типография. След това мога да направя друго. Дублирам шрифта, моя пейзаж или надписа по-точно. След това задържам ляв шрифт и въртя по тази. Ето така. И тук този слой си остава. Натискам клавиш Enter и трансформацията е готова. Например, как можем да пишем върху буква? Скриваме ето тези всичките. Този надпис, моят пейзаж, той е скрит. Ето този също ще го скрия. След това мога да напиша някаква дата. Ето 3 точка или запетайка 3 точка 12 2014 година. Така. След това намалям шрифта, да видим този шрифт с какъв размер е. 24,32. Пишем 24.10. Ето го. След това натискам ето тук. И после наместя датата тук горе. Ето вижте застава. Ето вижте как се пише върху шрифт. Ето това е да наместиш датата. Тук какво може да се направи? Може да се използва този инструмент ласо. Полигонално ласо. И какво можем да направим? Ето така ако направим. А тук не е като при GIMP, ако нещо объркаме. И какво можем да направим, ако излезем извън очертанието на буквата P? Другия вариант е да деселектирам този обект и да използвам инструмента писалка. И правим ето така. Натискам тук, където няма да има Shape Tool. И очертаваме ето така.
После задържам Shift и правя ето така. После натискам клавиш Ctrl и местя. После тук. Ето така правим. После натискам ето тук и оправяме ето тази горната пътечка. Правим последния начин. Натискам ето този инструмент Path Selection Tool. Ето Path Selection Tool избира пътечката. А другото е Direct Selection Tool. Натискам ето тук. След това, като сме запълнили пътечката, идвам тук, където пише моят пейзаж. Създавам един нов слой. Натискам върху тази пътечка. Make selection или create vector mask. Е, това е векторна маска. После изтриваме маската или undo add vector mask. След това да направим селекцията make selection. Едно. Значи 0 ще бъде. След това натискам бутончето OK. После използвам кофичка. Запълнихме шрифта, обаче ето тук виждам, че леко съм излязал. След това правим и с буквата E по същия начин. Ето как се мести селекция. Създавам нов слой. Ето тук избирам пак кафяво. Окей. И запълвам. Готово. Сега да видим какво правим. Ето вижте, отцветихме текста. След това какво можем да направим? Можем да направим още по-голям текст. Пишем думичката моят. Задържам шпацията, но не работи. Ето, пишем думичката моят отделно. Задържам Shift-Alt. И с еднакви пропорции увеличавам ето това, което искам да направя. Това се води типография. Това е работа с текст. Ето, ако направим ето пак вид типография, правим ето така, думичката моят ще дойде отгоре върху този надпис. Ето това е моят. Думичката моят. Пак Shift Alt. Задържам. Ето това е. Е типография. Значи по принцип какво е типография? Типография според мен означава следното. Ако
Ако вземем произхода на думата типография, на гръцки типо означава вид. Графо е пиша. Един вид писане или печатна буква. И да видим думичката типография, значението, така пишем. Типография, значение. И тук какво означава? Типографията взима под внимание индивидуалността на всеки шрифт. И тук пише, че означава отпечатване на текстове книги, предприятие за отпечатване на текстови книги. Ето това е, ето вижте какво е типография. Тоест, типографията е работа с шрифт. Всеки шрифт е индивидуален. И той може да служи за много неща. Ето това е серифен шрифт, а това е прав шрифт. Ето този шрифт е прав, който е за заглавия. Ето този също е прав шрифт. Ето тълковен речник означава отпечатване на текстови книги. А ако напишем следното, типография в графичния дизайн, ако напишем следното. Ето нова българска типография, изложба, графичен дизайн, ето го. То това е директно в Facebook. София Design Week, то е било миналата година. Добре, връщам, ето това. Разни фирми има тук. Ето, пред дизайнера стои креативния проект и трите основни задачи при създаването на графичен дизайн. Така, този го запазвам. Така, друго какво може да се намери? Ето, вижте. Кристиян Чавдаров, Кристалин Чавдаров. Ето тук пише какво е. Ето какво представлява типографията. Да.
Ето тук може да намерите полезни неща за графичен дизайн и за типография. Друго, какво можем да видим за типографията? Ако напишем, значи на английски има повече информация за типография. Правим ето тук, да напишем следното. По принцип, има един човек в интернет, който прави много интересни уроци по типография. Ето, това е типография. И тук ето го, вижте какво означава. Форма на шрифта, това е типография. И казва следното. Типография, това е от Wikipedia. Ето какво представлява типография. Типография от гръцките думи типус, форма и графин. Да пиша, но това не е, това е старогръцка дума. Графо е новогръцка, не знам. Може и така да е. Но това означава да пиша форми на буквички. Следното е, че айде да не ставам смешен, ще го прочета. Типография от гръцките думи типус, форма и графин. Да пиша е изкуството и техниката на подреждане на буквите, които правят писмен език. Почти се свързва с учене и разпознаване. Подреждането на формите на буквите включва избиране на шрифтове, размер на пуантата, т.е. пуанта това е точка, point. Дължина на линията, пространство на линията или на реда, дължина на реда, пространство междуредие, лединг, пространство между буквите, тракинг и настройване на пространството вътре в буквените двойки, кърнинг. Така. Дизайн на шрифта е близко по отношение изкуство, понякога се счита като част от типографията. Повечето хора, занимаващи се с типография, не рисуват шрифтове, не създават шрифтове. Някои дизайнери на шрифтове не се считат като типографи. Като хора, занимаващи се с типография. В модерни времена типографията е поставена в филм, телевизия и онлайн излъчвания, които добавят емоция към съобщението. Типографията се представя като словослагател, композитор, типографи. Т.е. тези, които набират текстове, композират, които работят с текст, графични дизайнери, директори на изкуствата, манга артисти, художници на
комикси, художници, които се занимават с графити, и работници в църквата. Клерк. Клерк. Няма значение какво е това. Не го знам. Няма да го видя какво е това. Тоест, това не е ли клирикос? Да, пак е църква. Да, който е свързан с църквата, да. Църковни служители. И всеки, който подрежда шрифтове за продукт. Който аранжира шрифтове за продукт. Ето, по време на цифровия век, художниците на книги, не ми се чете, това може да го намерим, само да видим дали го има на български. Не, няма го. Има го на руски. Ето, натискам на руски. Типографика, от гречески типус, отпечатък, това значи отпечатък. Графо, пиша. Писане на отпечатъци. Това е оформление на текста посредством набор. Оформлението на текста включва избор на кегли, очертания, т.е. оконтуряване на шрифта, включително и дължина на контура, т.е. строк. Изменение на разстоянието, промяна на разстоянието между буквите, което се нарича кернинг. Това е групинг от букви, трекинг и междуредие. Такова разположение на текста по плоскостта. Исторически с типографията има свързано оформление на книгата и дизайн на шрифта. Така. Повечето от бълшинството типографии не рисуват шрифтове, а някои дизайнери на шрифтове не считат себе си като типографи. Типографията се занимава с набор верстальщик, защото не знам на руски какво е това. Ето вьорстки. Това е монтаж, оригинална макет. Съставяне на елемента при набран текст. Ако видим какво е верстальт, ето като това е на немски. Лейаут. Това е изглед. Така. Вьорстка. Това е, да. Изглед на страница, да, как да изглежда, визия на страницата. Значи едното е, ето е типография. Ето писане на, ето древногръцки, писане на букви, това е типография. Така. Тук има печатна форма, клише и други подобни. Значи връщам се на статията Верштаутик. На друг език, значи това е Верштаутик. Човек, който се занимава с визията на книгата, визията на списанието и други подобни. Ето кратко обяснено как да изглежда дадено нещо и да има добра визия. Ето това, примерно, е текст. И в този текст, големият текст, моят, има този текст, моят пейзаж. Значи тая дума, моят е тук. Как се подравняват
слоеве в Adobe Photoshop. Значи тук, където пише моят пейзаж, аз този и този ще ги групирам, за да не ги разваля. Ето, натискам този и този. Следното и ще натисна и датата и нея, без да искам. Select, deselect. Shift натискам тук и групирам тези. Ето, групирам ги. Ctrl плюс G. На български е Ctrl плюс G. И пишем малък текст. Ето как се пише име в слой. Натискаме няколко пъти и пишем име едно. Може и на кирилица. Така. Я да видим това какво е. Това беше нещо. Да, това са слоеве. Тези слоеве, които направих, даже и тук в буквата Я и не мога да я направя. Значи правя нов слой. След това идвам тук при буквата Я. Искам да направя нещо. Използвам ето този инструмент Polygonal Lasso Tool. Ето така. Правим ето така. Тук променям перото. Един пиксел. Деселектирам отново. Select, deselect. Ето така. А може и така. Pen Tool. Използвам Pen Tool. Ето по този начин. Ето така. Ето така. Ето така правим и обикаляме този текст. Тоест искам да го нарисуваме това наполовина. След това тезен бутон върху тази пътечка. Ето fill path ако направя. Ето вижте. Може и така. След това отивам на слой Rasterize. Без всички шрифтове. Тоест, ако изберете този е този инструмент Path Selection и искам да видя тая пътечка какво мога да я превърна. Ако натисна тук Path, става като селекция. Обаче тук искам да сменим цвета. Слагаме нов цвят. Ето тук. Или е този червен. И готово. Select, deselect. Ето това исках да направя. Човек може да рисува по шрифта, да прави каквото пожелае. Друго, и думичката пейзаж. Ето и нея ще напиша. Тоест, ето тук произволно. Готово. И пишем думата пейзаж. Готово. Думичката пейзаж не се вижда.
маркирам този шрифт и правя ето така. Идвам тук, качвам този шрифт тук, сменям, натискам тук да смена шрифта, ето по този начин, ето вижте. Може и така. Готово. Натискам така. Ctrl минус, Shift Alt задържам. Искам да видим какво можем да правим. Това е работа с текст. Може и така да го оставим. Вижте, че става. Човек трябва малко да си поизмисли някои неща. И с тясна стрелка напасваме текста. Готово. Това е, аз така казвам, типография означава да пренаредиш текста по свой начин. Например, моят пейзаж, това може да бъде като плакат. Как можем да го направим като плакат? Ето сега, тук където има име. Сега да видим тук това какво е. Да. Това всичкото ми трябва. Значи пак. Това какво е? Да. Значи избирам ето този. Същото направя групиране на обектите. Ctrl плюс G. Готово. Пишем име 2. Ето тук Group Properties. Име 2. Готово. Така се преименуват. След това, как можем да направим текст с, ето, плакат, да кажем. Отварям нов файл, New. Даваме го 1200 на 1920 пиксела. След това натискам Save Preset, OK и пак OK. Идваме ето тук и правя петното. Значи, идваме ето тук. Тези групи ги местя ето тук. Просто ги избирам. И така. Значи, ако има нещо, което ме очудва, това е комшиите, че слушат такава музика. След това, какво мога да направя? Ето един типографски пейзаж. Може и така да остане. След това задържам Shift Alt и намалям самия шрифт. След това идвам ето тук и местя тук. После създавам нов слой ето тук. Той е празен. Нов слой. Слой 5. Ще го запълним с някакъв цвят, който да е нюанс на този. Ето. Избирам една селекция тук. Квадратна селекция. Да, значи махам ето този файл Fixed Style и избирам нормално. Ето така. След това какво можем да направим? Натискам ето тук се появява едно плюсче или десен бутон. Transform Selection. И тая селекция минава ето тук. След това натискам неколкократно и запълвам с този цвят. Ето така. А може и да бъде цвят, който си подхожда. Да кажем, вместо този цвят да сложим оранжев цвят. Ето тук един оранжев. Избирам
Ето и така става. Тези цветове, този жълт и този оранжев, се наричат цветове по сходност, сходни цветове. А синият и оранжевият вече се наричат допълващи цветове. След това трябва да видим къде е тази снимка. Идваме до тук. Избирам тази снимка и я местя ето тук. Аз преместих още един път това. Undo Drag Group. Значи идваме ето тук, штракам. Идваме ето тук, Layer 0, където пише, местя го. След това идвам тук, ето го. Точно това мога да направя. Ето го и петното. Сега да видим това петно. Значи тук има нещо друго. Канавата, която съм увеличил. Значи аз мога да махна канавата и да сложа нова снимка. Файл, Placed. Идваме ето тук и натискам Thumbnails. Ето, колаж. Не това, аз исках да видя къде е тази снимка с пейзажа. Ето го, ето я. И този пейзаж го местя горе. И отгоре пак мога да сложа някакво петно, например, но същия цвят. Или пък зелено, нещо подобно. Тук лекичко само да го удължа, това няма да пречи. Ето, готово. Да, той се получи като Smart Object. Добре, и така става. След това натискам Ctrl минус. И това е пак моят пейзаж. Може и така да си поиграем. Тук слагам една селекция. След това натискам ето тук още един цвят, който да е подобен на този. Значи ще сложим ето тук зелено. Ако натисна пипетка, ето това зелено, не, искаме това по-светлото. Ето това. След това натискам Add to Swatches. Окей. Това е новият цвят. Натискам ОК. И след това натискам петното да направим. Ето, вижте. Тоест, трябва да направя ново петно. Ето, ново петно. И готово. Но аз не искам този цвят, защото той е пак част от снимката. Аз искам някакъв друг. Например, е това същото оранжево. Или някакво червено, ето такова. Може и това същото. Ето това е петното на снимката. Все едно сме направили едно голямо петно, сложили сме текста. Даже текста може да се удължи още малко. Взимам ето тези две групи. Те са свързани една с друга. Shift-Alt. Ето така. И ето това е игра с текста. Тук можем да напишем... Какво можем да направим? Значи, кога, например, може да се състои това? Ето тук съм писал кога ще се състои това събитие. То това е измислено. Тоест, значи, датата, тя дори да е действителна, събитието е нереално. Например, какво може да се направи? Ето тук направих малко прилика и разлика. Ето, например, на моят пейзаж, това е един обикновен плакат с една обикновена снимка. Това е петното. Но тъй като петното не се вижда, аз ще направя ето тук така. И ще го, ето така ще го
направя, така че да се вижда ясно. Ето, това е петното. И тук пишем примерно нещо друго. Фотографска изложба или фотографски или конкурс по фотография. Ето така пишем. Конкурс или фотоизложба. Айде, нека така да бъде. Не се вижда текста. Така. Маркирам текста Ctrl A и избирам друг цвят. Например, ну, ето кафяво. Ето така, фотоизложба се казва. Ето фотоизложба. Ето това се нарича плакат. Фотоизложба, да кажем. И пишем ето пак някакъв текст. Ето тук пишем примерно кога, какъв вход свободен пишем. Ето тук не става, значи това не става. Значи скривам ето тези букви, за да не ми влияе нищо. Правим едно текстово контейнерче тук. Ето текст контейнер, вход свободен пишем. Само че ето така, вход. Ето вход свободен. Вход свободен. Може и по другия начин да се направи. Значи този шрифт си остава така. Намаляме тук контейнера, който съм направил. Ето така. След това натискам Ctrl Plus. И ето тук това е вход. Думичката вход ще стане 26 или 30 пункта. 30 points. Точки. Вход. Така. След това Alt Shift. Тоест, ето готово. Вход свободен. Предпочитам да ползвам този гротесков шрифт, т.е. прав шрифт, защото по-ясно ще се чете. И тук да пишем вход свободен. Отделно правим още един контейнер. И пишем думичката свободен. Вход свободен. Него. Значи е тук където пише типографията. Значи strong. Ето като маркирам. Давам му да бъде smooth, гладък текст. След това идвам ето тук и виждам типографията. Създайте някакъв ефект. Ето вижте Arch. Не се чете, значи аз не знам трябва ли да правя това, но не, според мен ето тези ефекти са интересни, но не знам дали е препоръчително човек да ги прави. Но ако примерно е детски плакат, може би тези ефекти ще са валидни, но по-добре да му дам cancel. Нека шрифта да е изчистен от такива ефекти, които го разкривяват и го правят неразбираем. Следното, тук пише toggle. Ето този инструмент, toggle. Следното, което отивам на параграф и го давам по средата. Ето тук пак по средата има, тук има разни. Това е indent, отстъп, тук да се добави пространство или свободно място. Така, значи ето тук този, ето тук като натисна повече. Roman Hanging Punctuation, това не ми трябва. Ето тук
букви. И да кажем, аз искам ето този текст, който направих. Като натисна свободен, думичката свободен, но дойде ето тук. Но казва, че не е правилно да се разпъва шрифт. Не знам защо казват така, но казват, че не е правилно да се разпъва шрифта, защото формата на шрифта се унищожава. Искаме така да направим, ето вход свободен и този шрифт, който съм направил, думичката свободен, да я направим ето в такъв червен шрифт и да видим какво ще излезе. Но не се вижда. Пак маркирам. Искам ето този шрифт да дойде, да видим какво ще дойде. Не е правилно, не знам защо така. Вход свободен, значи по принцип, не знам защо не се получава, но ако сложим ето този шрифт, да кажем. Ако сложим ето този цвят, той ще бъде подобен на този. По принцип може и така, но ако дадем ето тези буквички долу, да кажем. Ето вход свободен. И вместо да го дадем с този жълт цвят, маркираме текста. Даваме го тъмночервено. Ето така, вход свободен. Маркирам двата слоя. С Shift, като задържа, свързвам ги. Свързах шрифтовете и натискам Ctrl минус. Ето, вход свободен. И фотоизложба и пишем Иван Иванов, фотограф. Значи, тук се пише вход свободен, а долу... Аз не знам дали така мога... Не, това... Вход свободен, може да дойде долу. Ето така ще направим. Долу. После можем да напишем дата на събитието. Аз го написах. Датата на събитието. Там да видя къде е то. Май че го скрих. Тук съм писал моят пейзаж. И датата на събитието може е тук. Значи място и дата на събитието може да се направи. А, ето го бе. Ето го датата. Значи ако се отпечата, ето това е датата на събитието. Ето е датата. Например, но 3 декември, ето това е датата. Тук тя се вижда. Ето това е датата. 3 декември 2014 година. Но според мен е по-хубаво да се направи в Adobe Illustrator. И тук пишем име на мястото. Значи, идваме тук. Този слой го събирам. Значи, тук създавам пак нова група. Layer. Group Layers, Ctrl G. Ето това е вход свободен. И пишем някъде свободно място му давам, ето тук. Пишем къде ще се състои, ето примерно художествена галерия Пловдив пишем. Ето тук пишем така, с червени букви. Или градска художествена галерия, ето така, градска. Художествена галерия. Пловдив. Пловдив може с голям шрифт да бъде. Но е така става.
Така. Час 17 часа. Ето така правим. Ето така. Този шрифт с този цвят може да остане, но аз ще го оголемя. И него Shift Alt с еднакви пропорции. Ето така може да стане. Ако искам да се чете правилно, по-добре да е така. А този надпис, моят пейзаж, може да дойде долу. Ето това е име 1, име 2. Ето как го качвам. Групирам, те са групирани и двата, свързани са. Ето тук долу го свалям, за да имам място, въздух. Ето готово. Натискам Ctrl минус, горната стрелка. Ето така остава. И да кажем вход свободен. Но аз се питам дали не трябваше да напиша и името на човека. Името на човека може да бъде под фотоизложба. Сега се сети. Ето фотоизложба. Тоест натискам Auto Select, за да дойда ето тук. Това название фотоизложба отива горе. Лекичко долу. На него пък ще напишем следното. Примерно Ивелина Цветкова. Ето тук. Цветкова. Ето така. Ето това е Ивелина Цветкова. Това име може да дойде по средата. Ето така по средата с Shift дясна стрелка. Ето това мисля, че стига. Значи шрифта, който ползвам, е Myriad Pro. Този шрифт да бъде променен, този дето пише Градска художествена галерия, не знам, предпочитам да е един, да е единен шрифт, за да няма разминаване, защото вижте, значи човек, когато пише вестници и заглавия, може да ползва два вида шрифт, един серифен и един несерифен. Значи трябва да напиша Times New Roman, освен той е... Ето, Times New Roman. Само да видя. Ето го. Този. Обаче не зная, не съм сигурен дали този шрифт ще има такова хубаво четене. Дали ще може да се чете? Мисля, че може да се чете, но аз предпочитам да бъде на Myriad Pro. Значи натискам ето тук. Избирам ето тук. И искам да си бъде на предишния шрифт, който ползвам. Нека да си е този шрифт. Според мен той е по-добър. Защото ако правя най-различен шрифт, ето това вход свободен, мога да го увелича и него. Значи име 2. Или груп 1, където пише. Shift Alt и тук също малко го оголемявам. Ето така, по принцип казва, че шрифта трябва да е малко по-голям, за да може който вижда плаката. Ето фотоизложба Цветелина Цветкова. Ето мястото къде, събитието и така. Аз мисля, че това е един простичък плакат, но по принцип какво казват хората, които се занимават с шрифт? Ако отидем ето тук, какво не трябва да се слага? Някои дизайнери, може би, които почват това нещо, слагат ефекти в Photoshop. Ето вижте тук долу, къде какво пише. Ето натискаме Drop Shadow. Може да се сложи този ефект, но аз мисля, че така изчистено е по-хубаво. Ако сложим Inner Shadow,
текстът губи своята красота, своята чистота, да кажем. И ако натиснем Bevel and Emboss, по принцип повечето хора така правят. По сайтове по такива неща, даже обясняват как се прави 3D лого с Photoshop. За 3D лого, ако човек иска да направи 3D текст, може да ползва Blender или 3D Studio Max или Adobe Illustrator. Може и в Adobe Photoshop. Но по принцип тези ефекти не знам защо са ги сложили, но това е, те са ги сложили, ако правите някакви знаменца, значки и такива неща. Може да ги сложите там. Но аз мисля, че по-изчистено си е по-хубаво. Чистотата на шрифта да се запази. И така, аз мисля, че това, което направих, е добро. По-скоро може и друго графично решение да се намери на този плакат. Но аз мисля, че снимката е подходяща, нали? Дано някой по-голям професионалист да си каже мнението, дали това е така или не е така. Ето тук примерно, ето аз така, такова решение съм намерил. Нали, моят пейзаж. Пък това така съм решил, че трябва да бъде. Ето като съхраним файла. Файл. Save as. Poster. Натискам Save. Окей, клавиша Enter натиснах. И тук съхранихме всичко. След това мога да съхраня ето този текст с този текст. Ctrl плюс G или G, както искате го наименувайте. Градска художествена галерия, значи ето тези слоеви тук с петната, които останаха. Даже и той може да върви в групата. Сега ще го сложим в групичката. Готово. Добавих го в групата. Готово. След това, ето тук тези трите ги маркирам. И отвън остава празния слой. Ето. Ctrl плюс G. Ето това са. Ето вижте. Така, това се прави отделно. Остана. Да, това нарочно го направих, писането в текста, ето го. Така, след това група трета, петното с снимката, група втора и първа група. И така, този текст е готов. Ето. Save файл. Save. Примерно как се обръща един цвят, нали? Ето другото, което можем да научим е как да обърнем един цветови модел в друг, в смисъл от RGB в CMYK. Значи като ако ще печатаме, отиваме в, само да видя къде беше това. Има Page Setup, ето вижте, Page Setup, това не ми трябва. Исках да видя къде отиде този, това модела. Само да видим къде отиде този модел. Филтър има, Select, Layer, Image, това не ми трябва. Защото тук има други модели, може би ако отидем в Image Mode, CMYK Color, ако натисна, ето вижте какво се получава. Don't merge, ето вижте.
и всичко, я да видим какъв цвят е. Mode, цмик, готово. Значи ето аз го направих. Image, Mode, цмик, без мърч. И така този плакат е готов за печат. Ето, съхранявам го отново. Това се прави, може и в Illustrator, обаче там трябва друга намеса и така. Ето, това е един хубав плакат. Друг плакат може да се направите по собствено виждане. Благодаря за вниманието, радвам се, че ви е харесало и така нататък.